Eu, bicami, итальянцы, испанцы, германцы, французы, румынцы, руснацы, китайцы, японцы. Единственное, вот, което искаме, е, но чистую святую, чистую святую отечество, такого, за което Васил Левски умрял. И няма да допуснем события, както в Германия, да случат и в България. И нашите жени и деца да бъдат подложени на такъв стрес и такъв терор. Да! Или дали два за турски самолети на двери? Не!